Аз съм Ростислав Недялков и Ростислав Пранята, както и да е. И днес ще ви кажа как да промените гласа си от едно приложение в Google Play. Пишете в Google Play промяна на гласа и ще ви излезе една работеща снимка на снимката. И трябва да натиснете негова пасна инсталиране и така нататък. Вие знаете. Сега ще чуете какво заснех първо като нормален глас. Здравейте, дами и господа! Коста Меска! Сега ще чуете първото гателицата. Сега ще чуете дявола. Здравейте, дами и господа! Коста Меска! Сега ще чуете преплетен език. Здравейте, дами и господа! Коста Меска! И това беше от мен. Дано съм ви помогнал, ако искате да изпращате някого или така нататък. Благодаря ви и добра вечер!